15! Onde, Florence? Florence, ако стоя са, че има ни това обецки, бележички, лапчиня, за мали деца, за лашки, се имаме. Влезте, погледате. Ясо върно са чието, познати от... най-познати от са чия от еквесията и от тази страна от еквесия дори до Демирка пия. Времето е такво днес, къде ако саято демек, ако не ти е тачен, автоматски и ти не си тачен. С това има много мъщери, идат всеки ден. Тука носят тази си поправяме. Па има много стачи, знаеш как ти съм го донес саято да видиш, шо е, он ти вика, значи го саят не чини, вена лоти куп си нов. Тако ебам так, кой не знае. Работа да го поправи саято. Я уше бечарка бе, памтам една събайлина, иде един мущерия, усъбая да го ебам. Вика, майсторе, де види вие саято, носи един саят, лака вие беше саят за надзино, де види вие саято, ще може да го направиш. Я го взе това саято, запълна саят, како грабна вън, оттам лево десно, му направи едно саяче будилниче мало, две саачиня вакви му направи за нарак и едно транзисторче му направи. Човекът се врати благодарен по-спълно саят си плати се, що тръбеш, не пита защо. Си киниса, си отиди на излевание ми вика, майсторе, защото напии за вана.